Аз съм Ваня Николова и съм щастлива, че отново сме заедно. Радостни сме, че за поредна година класацията ни предизвиква сериозен интерес, като в допитването се включиха 84 спортни журналисти от цялата страна, че и от чужбина. Всяка изминала година младите ни спортисти правят избора все по-труден, което може само да ни радва. Още повече, че спортистите, които намериха място в десетката, определено са част от ядрото на българския спорт в момента и неговото, надяваме се, светло бъдеще. За съжаление, и тази година от златната ни десетка има отсъстващи от церемонията, тъй като тренират и учат в чужбина или са на спортни лагери. Ние обаче сме се постарали да ги видим и чуем в специални видеа, които те ни изпратиха. Поканили сме техни близки, които да вземат наградите им, така че се надявам, макар и отдалеч, връзката ни с тях да бъде силна. Освен това, съм сигурна, че ни гледат директно в момента, благодарение на прякото излъчване на сайта Sportal.bg, както и на BTV Спорт. Пристъпваме към награждаването, без да губим време, към 10-то място в класацията. Тази година той е за едно талантливо 18-годишно момче, което е родено в Пловдив, но тренира в Испания. Това е Илиян Радулов. През миналия януари той игра четвъртфинал на откритото първенство по тенис на Австралия в първия си турнир от големия шлем при юношите, а после стигна до тази фаза и на Ролан Гарос, и на Уимбълдън. Това му гарантира участие на Мастерс турнира на най-добрите 8 тенисисти до 18 годишна възраст, където завърши на престижното 3-то място. През май в Пазарджик той вдигна и първия си трофей от турнири на ITF за мъже. Тъй като му предстои първи сезон при мъжете, затова Илиян се прибра в Испания, за да тренира, но ни изпрати видеообращение. Нека да го видим. Здравейте, аз съм Илиян Радулов. За съжаление успях да бъда днес тук с вас, но искам да благодаря за номинацията от Free Media Group. На първо място искам да благодаря на дългогодишния си треньор Христо Боянов, на Георги Стоименов, който остана с гъба ми като мой менеджер, на тенис център Карлес Ферес Салат, на моето семейство за подкрепата през всички тези години. Следващата година ще бъде първо професионална за мен в мъжкия тенис. Искам да пожелая много успехи и късмет на всички спортисти и пожелавам една успешна 2024 година. Наградата на Илиян ще получи неговия треньор Христо Боянов, а тя ще бъде връчена от собственика на издателство Premium Books, което осигурява спортни биографии на всеки от златната ни десетка, Кирил Войнов. Заповядайте. Здравейте, съжалявам, че моят възпитаник не е тук. Много благодаря за оказаната чест и пожелавам на всички спортисти една успешна 2024 година. Благодаря ви. Благодаря на организаторите и на всички присъстващи и наистина много успехи на младите спортисти и успешна година. Преминаваме към 9-то място в допитването с 182 точки. Там се нареди едно момче, което ни накара да мечтаем, че един ден и България може да има пилот във Формула 1. И това не е просто мираж, а и негова мечта, за която той работи усилено. През изминалата година стана член на Академията за млади пилоти на тима от Формула 1 Алпин и успешно участва в стартовете от Формула 3. Нека посрещнем на сцената Никола Цолов. Неговата награда ще бъде връчена от Камен Дюлгеров, собственик на една от най-проспериращите компании за проектиране и строителство Entrada Group и неговия партньор в бизнеса Александър Гогов. Заповядайте. Заповядайте, да, за снимка.
Искам да благодаря на всички, които ме подкрепят в моята кариера. До сега е било доста трудно и дълъг път, но вярвам, че всички, които вярваме и продължаваме да се борим, можем да постигнем много големи неща. Затова пожелавам на всички спортисти и всеки, който вярва, една супер успешна 2024 година. И да. Здравейте на всички. На първо място искам да благодаря на Тошко Иванов за това, че за пореден път доказва, че има хора, за които ги е грижа за българските спортисти. Разбира се... Също така да благодаря на всички, които са част от това събитие, да поздравя всички български млади спортисти, да им пожелая успех през новата година и разбира се да знаят, че има някой, който мисли за тях и стои за тях. Благодаря. Благодарим. Сега давам думата на управителя на Free Media Group, Тодор Иванов, който ще обяви следващата награда. Добре дошли, искам да поздравя всички, които уважиха това събитие. Честит празник. Хората, които малко повече ще поговоря сега, защото съм домакин на това събитие, и шеф. Така са ме учили моите шефове преди доста години, че когато шефа говори, винаги има право. Хората, които ме познават, знаят, че винаги съм се стремял да избягвам от клишетата, да казвам това, което мисля и чувствам. Аз за това политик или дипломат не мога да стана. Но все пак ще почна с благодарностите, тъй като това са събития, на които всеки благодари. Не са Оскарите, но все пак на първо място благодаря на екипа си, с който съм вече 13 години. Малък, но те знаят, че за тях съм готов да вляза в огъня, въпреки че съм се карал много сме спорили, но продължаваме да работим. Благодаря на хората около мене, които ми помагат по някакъв начин в последните изключително трудни години, както в служебен, така и в личен план. И ми дават някаква надежда, че има смисъл. Благодаря на госпожа Лечева, която е тук сред вас, която единствена от държавните хора миналата година, когато и разказах за това събитие, тя се трогна и участва в него. Сега отново е тук. Благодаря на госпожа Дашева, която е тук в качеството си на човек с главно Ч. Когато преди няколко месеца и разказах за събитието, тя се трогна и каза: искам да участвам, да дам награда от себе си. Благодаря на младите спортисти, техните треньори, родители, които правят смисъла на това събитие. Знам в какви трудни условия са започнали да тренирате, знам в какви трудни условия започват и продължават да тренират другите млади спортисти, които не са тук сред вас, не са постигнали кой знае какъв успех, но тренират в условия много тежки. Знам, че трудно ще се подобрят, защото аз на обещания вече не вярвам. След някой друга седмица правя 56 години, 45 от тях сме в спорта съзнателно и на обещания вече не вярвам. Не знам дали знаете тази приказка, голяма част от може би я знаят, че никой не може да ти даде това, което аз мога да ти обещая. И в последните години това много силно звучи в България. Не благодаря на хората, които не дойдоха на това събитие, въпреки че бяха поканени. Не благодаря и на чугунените глави в парламента, които с последното си решение за приемането на бюджета показаха, че спорта е последната им грижа. С увеличаването на данъка на един сектор, който в последните години реално подпомага българския спорт и най-много подпомага българския спорт. Извинявам се, че малко, може би, по-емоционално говоря. Сега идва време на пожеланията. Пожелавам на младите спортисти да продължават да се трудят, да се борят и да не мълчат. Наскоро слушах едно интервю с актьора Герасим Георгиев Геро, което той каза: не мълчете, говорете.
Също така ще цитирам великия Стефан Цанев, който казва: няма по-лошо нещо от цензурата е мълчанието. Затова не мълчете, говорете. Стига сме мълчали, просто да си казваме това, което мислим. Ще завърша с пожелание отново за успешна 24-та година, олимпийска. Бъдете здрави. Аз съм сигурен, че не само които са тук, а и тези, които гледат по телевизията и всички спортувайте. Спорта е единственият конвертируем български продукт. Спорта възпитава, спорта обучава, спорта създава приятелства. Да, има и контузии. Ето Любо Ганев и Глушков и други активни спортисти знаят колко е тежко след това, какви болешки има, но пък спорта е наистина нещо велико. Приключвам. Сега ще обявя за една награда, която преди 3 години основах. След като загубихме един изключителен баскетболист, треньор, приятел, човек, Спас Натов, реших да направя една награда в негова памет. Той вдъхновяваше много деца в баскетбола. Преди една награда, която се казва баскетболен вдъхновител. Първите двама бяха 2 жени, носители на тази награда. Бяха 2 жени. Юлия Стоянова, която на 70 и не знам си колко години продължаваше да работи в студената зала на стадион Септември. Следващата беше Емилия Кръстева, която продължава да обучава децата си в буба баскетбол и при малките. Най-трудно, когато е да запалиш едно дете, тя никога не пожела да бъде национален треньор, никога не се качи по-нагоре, а продължава и в момента да работи с тези деца. Следващата награда е за един човек, който е от 50 години в треньорството. От тях последните 24-25 години е във Варна с над 50 титли при подрастващи и при жени, предимно в подрастващи, с над 2000 мача, един човек, с който много съм спорил и може и да сме се карали понякога, но страшно много уважавам. Моля ви, ваши аплодисменти за Венци Гечев. Ще поканя Георги Глушков да му връчи тази награда, президента на Баскетболната федерация. Само да кажа, че Венци Гечев пътува с влак от Варна, за да дойде тук на това събитие цяла нощ. Както пътува, така и цял живот работи за баскетбола. За мен е огромна чест, че получавам тази награда. Искам да благодаря на Тодор Иванов, който наистина заслужава моите уважения с този приз, който получавам. Значи, независимо на колко си години, все пак си оценен. Аз съм роден 45-та година, на 79 години ставам, но не излизам от спортната зала. Наблюдавам всички тренировки на 8, на 9, на 10, 12, 13, 15, 19 годишни момичета. Отборът на Черно море Одеса участва във всички прояви на Федерация баскетбол в елитните групи, където и получава това, което е тренирал през годината, накрая и медали. За времето, което сме в Варна от 1995 година, до този момент имаме 40 медала, получени в подрастващи, и мога да кажа, че се гордея, че сме един от водещите клубове в България на подрастващи женска част. Доколкото за приза, който получавам, имам удоволствието да ви кажа, че
Причината за да дойде Спас Натов в град Варна съм аз. По простата причина, че имаше матч в София, зала Универсиада, и там отборът на Славия играе с Черно море мъже. Господин Симеон Варчев, уважение към него и почет, вика: Венци, моля те да не ме виждат в коридора, че отивам да говоря с Спас. Ето ти моят телефон, дай му телефона на Спас, без някой да те види, да се чуем, да се оговорим как да дойде той във Варна. И така успях, свързах се с Спас и той следващата година, 96-та година, беше състезател на Черно море под ръководство на господин Варчев. Следващата проява, която мога да споделя с вас, не знам дали имам още 2-3 минутки, беше когато Спас Натов спря да се състезава и господин Варчев го покани да стане треньор. Това е 2006 година. И господин Спас Натов казва: господин Варчев, аз ще стана треньор на мъжкия отбор, но искам помощник треньор да ми бъде Венци Гечев. Това е също едно признание и едно уважение. И наистина 2006 година отборът на Черно море стана втори за купата, следващата година, 2007 година, стана трети в първенството при мъжете. Сега отборът на Черно море е малко по-назад, но да се надявам, ще дойдат хубави, щастливи мигови и пак отборът на Черно море ще носи медали. Моето желание е Варна, както в мъжка част, така и в женска, да бъде освен морска столица, да бъде и столица на баскетбола. Благодаря ви. Здравейте от мене. Венци, пожеланията, които... Така. Ма ние сме же взимали отдавна. Венци, пожелавам ти да си здрав с твой ентусиазъм, заразяващ ентусиазъм и с твоето професионално любопитство още даваш пример на младите. И аз се надявам, че те трябва да попиват, защото все пак, като погледнем назад, много състезателки, национални състезателки са излезли по твоето вещо ръководство. Затова ти пожелавам здраве и още ентусиазъм и да не се предаваш. Ами, последният приз на Борислава Христова. Така. Всички най-добрата състезателка. Така че за всички млади спортисти да имат коража, да мечтаят за високи постижения и да имат търпението и трудолюбието после да го постигнат. Благодаря ги на всички успешна и здрава 24-та година. Благодаря. Благодаря и аз. И тази година Вия Спорт ще връчи приз Воля за победа. Той се присъжда на деца и младежи, които са преодолели различни препятствия в живота си, но не спират да спортуват, не спират да побеждават неволите и да постигат успехи. Тази година призът се връчва на Стефани Михайлова. През ноември 4 дни след 13-тия ѝ рожден ден, Стефани бе блъсната от кола, пресичайки на пешеходна пътека и зелен светофар, връщайки се от тренировка по плуване. Травмите, които получи, бяха нищо в сравнение с психологическия стрес. Налагаше се Стефи да ходи до училище за ръка със своите родители, но въпреки това тя мечтаеше за следващото състезание. И само 3 седмици след катастрофата Стефи спечели златен и сребърен медал от националния шампионат по плуване Зона София. Освен това, тя вече пробва какво е на състезание по триатлон и тренира със свое колело, а в началото на февруари ще дебютира и на държавното по лека атлетика в зала на 800 и 1500 метра, въпреки че краката все още я болят. Моля аплодисменти за това момиче. Да я награди ще поканя заместник министъра на спорта професор Даниела Дашева. Заповядайте. Искам да благодаря на Господ, че ме запази жива и здрава. Благодаря на моето семейство за подкрепата от тях и благодаря на моите треньори Борис и Антонета Божилови и Дора Добрева. Пожелавам на всички една успешна 2024 година.
Здравейте! Позволете ми и аз да кажа няколко думи. Аз се чувствам развълнувана в тази зала, защото вече съм спокойна и виждам, че България има своето спортно бъдеще. Тоест, тези млади спортисти, които тук сега ние награждаваме и номинираме, ще бъдат бъдещите ни олимпийски шампиони. Разбира се, длъжна съм да кажа, че Министерството на спорта от тази година вече ще осигурява финансови награди на тези, които постигат, на младите спортисти, които постигат сериозни успехи в европейски и световни първенства. Така че спортната тренировка е процес и ние знаем, че трябва да осигурим бъдещето на България в спорта. Затова нашата цел, основна цел е да стимулираме младите спортисти, така че те да могат да тренират в подходящи условия, да имат възможности да си осигурят своя живот извън тренировките и също така да слушат техните треньори, защото също ще подкрепяме и треньорите, защото без тях не може. Те са тези, които ръководят този процес. Разбира се, аз тук виждам спортисти, които освен че са отлични спортисти, те са изключително интелигентни деца. Запазете, защото вие сте пример, от който нашето поколение сега и в бъдеще време ще се учи. Позволете ми да благодаря на организаторите на тази мила церемония за това, че въпреки трудностите успяват да я организират всяка година, защото такива церемонии трябва да ги има, тъй като така се вижда какво може малка България, какви спортисти има и ще има в бъдеще време. Пожелавам ви успех! Благодарим, професор Дашева. Дойде време да разберем кой заема 8-то място в класацията на Вия Спорт за най-добър млад спортист на България за 2023 година. На 8-то място с 209 точки се нарежда боксьорът Радослав Росенов. Интересното е, че това е негова трета поредна година в топ 10 на младите спортисти, като всяка година се изкачва с едно място нагоре в класирането. През изминалата година Радослав стана европейски шампион за мъже до 22 години, балкански шампион за мъже от първенството в Албена, носител на Купа Странджа за втора поредна година, игра четвъртфинал на световното за мъже в Ташкент, спечели сребърен медал от Европейската купа в Будва и дебютира в 6-рундов матч в гала вечер Нощта на шампионите в Париж. Росенов замина на лагер на високопланинската база Белмекен, заедно с националите по бокс, за да се готви за така важната олимпийска година и за това не може да присъства на награждаването, но той също ни изпрати видео. Нека да го видим. Здравейте на всички, казвам се Радослав Росенов, правя това видео, за да ви се извиня, че няма да мога да вземам наградата лично, понеже се намирам на тренировъчен лагер на Белмекен. Също така искам да благодаря на президента на Българската федерация Красимир Нински и на треньорите в националния отбор Жоа Арата, Александър Александров и Валентин Потолев и на мой личен треньор Съби Събев, както и на вас за подкрепата. Благодаря ви! Неговата награда ще получи Мария Благоева от Българска федерация по бокс. Да я поднесе ще покани една емблематична лекоатлетка от близкото минало, която има връзка и с бойните спортове, Цветелина Кирилова. Заповядайте. Здравейте на всички! Искам да благодаря от името на Радослав Росенов, от името на господин Красимир Нински за това, признание за успехите на Радослав Росенов и на българския бокс. Искам да пожелая на всички спортове, спортисти една успешна олимпийска 2024 година. Благодаря ви! За много години на всички. За мен е огромна чест, че точно тук, няма значение под кой номер, ще награда на това уютно и за поредна година признание към младите атлети. Всички тези млади атлети от първи номер до 10 са и европейски и световни атлети. Тези деца, дето ги имаме тук в България, са изключения, световни изключения. Всяко едно е достойно за това признание и искам да благодаря на организаторите, на Снежана Иванова, не само на Тодор Иванов, съпруга ѝ, за тази поредна година на признание, на даване на пример за младото поколение, защото това са най-чистите създания на тази планета и на тази природа, свързани с
не губят истинското, не губят благородното, не губят човечното. Преди да сме професионалисти, трябва да бъдем човеци с главно Ч. И наистина за мен е огромна чест и удоволствие, наистина много емоция в момента и признание влагам в това, че точно съм тук и аз имам честта да поднеса признанието на тази прекрасна, красива девойка. Благодарим. Стигнахме до 7-то място в класацията. 7-ми в допитването до спортните журналисти с 243 точки е един многообещаващ млад талант, поредният представител на волейболното семейство Николови, а именно Симеон Николов. След като бе част от избрания за най-добър отбор в миналогодишната анкета, която пък бе спечелена от неговия батко Александър, сега 17-годишният Мони за първи път попада в златната десетка. И бих казала напълно заслужено, след като през 2023 година той спечели наградата за номер 1 на поста разпределител на Световно първенство за юноши в Сан Хуан, където воденият от него като капитан отбор на България завърши на 5-то място. Аплодисменти за Симеон Николов! Неговата награда ще бъде връчена от Любомир Ганев, президент на Българска федерация по волейбол. Снежи, сега и двата микрофона ще трябва доста високо да ги... Първо искам да благодаря на всички журналисти, които гласуваха за мен, да пожелая на всички спортисти тук да са живи и здрави и да не спират да мечтаят. Благодаря за това, че оценявате нашия труд. Това значи много за нас, спортистите, и се надявам до година отново да съм тук за подобни причини. Здравейте на всички, няколко думи от мене. Първо, естествено, да благодарим на организаторите за това страхотно събитие, с което показваме, че младите вече са направили достатъчно, за да бъдат в светлините на прожекторите и да заслужат нашето признание. Тук Тошко направи само една грешка, като каза, че аз знам какво означава травми. Само за сведение, аз завърших цялата спортна кариера без нито една травма. Така че искам да пожелая на всички спортисти да нямат травми, защото Монката много добре знае, от една нелепа травма, може би сега щяхме да имаме отбор, който е световен шампион. Но, пак повтарям, нека всички тези, които спортуват, една щастлива 2024 година, по възможност без никакви травми или с съвсем малко травми, нали, и продължавайте да не радвате така. Благодаря ви. Благодаря и аз. Дойде време да разберем кой е най-добрият отбор при подрастващите за 2023 година. Тук спортните журналисти посочиха 6 тима от различни видове спорт, като за поредна година конкуренцията беше много сериозна. С 240 точки на първо място е националният отбор по тенис за девойки до 18 години, който стана европейски отборен шампион в тази възраст за първи път в историята на българския тенис. В състава, извоювал 5 последователни победи на първенството във Франция, бяха Ива Иванова, Росица Денчева и Александра Габровска с капитан Велиан Бакалов. Ива замина вчера за Австралия, където ще участва на девическия турнир от откритото първенство на Австралия, но за наша радост Роси ще отпътува утре и сега е сред нас. Тук е и третата ни участничка, Александра Габровска, така че заповядайте, те са вече на сцената. За да връчи наградата, ще поканя Светослав Костадинов, съдружник в Проспорт, фирмата, която осигурява като награда минерална вода Проспорт 10 на отбора за цялата година, както и Рангел Марков, вице-президент на Федерацията по тенис и кмет на район Банкя. Заповядайте. Благодаря на вас, на Българската федерация по тенис и на целия отбор за оказаната подкрепа и пожелавам на всички спортисти през новата година да са много здрави и успешни. За вас ще говорим сега. Микрофона на Любо ми е малко висок. Аз също съм висок, ама той е доста. Искам да ви поздравя за тази изключително престижна награда. Постижението наистина е впечатляващо. Европейски шампиони, това наистина е страхотно и то е плод на един много голям труд от ваша страна, от страна на вашите клубове, от страна на вашите треньори. Не трябва да забравяме
така и подкрепата от Българската федерация по тенис, както и от държавата. Защото за тези голями успехи, които чуваме тук и с другите спортисти, със сигурност стои една комплексна работа. Тя няма как да стане в такъв случай, ако не е наистина поставяне на една широка основа. Искам да благодаря и на организаторите, защото това е един изключителен стимул към младите спортисти. Аз съм убеден, че те го оценяват и това ще им бъде един така добър път за напред. Благодаря ви. Пожелавам ви една успешна 2024 година и честит празник днеска, Йорданов ден, богоявление. Благодаря ви. Здравейте, за много години от мене. Няколко думи от мен. Поздравления за тези деца, поздравления за всички деца и млади спортисти, които продължават да се борят за това да има спорт в България на такава възраст. Надявам се отгоре някой да помисли за тях и да създаде необходимите условия, за да може българския спорт да се върне там, където му е мястото. Бъдете здрави, имайте късмет и се борете. Нещата се случват. Благодаря. Благодаря ви. Стигнахме до 6-то място в класацията. То е за едно момиче, което помиташе къде каквото срещне по пътя си към титлите, при това в два бойни спорта. Таеквондо и кикбокс. Тя е само на 17 години, а направо смаза трикратна световна шампионка при жените, за да спечели бронзовия медал от Европейските игри в Полша при жените. И това е единственият и медал през годината, който не е със златно покритие. Последваха европейска титла по таеквондо за жени от първенството в Талин, без нито един загубен рунд. И забележете, 3 световни титли в кикбокса при дебюта и на шампионат на планетата за жени в Португалия. Нещо, което никой друг преди нея не бе постигал в този спорт. Моля, посрещнете Калина Бояджиева. Наградата на Калина ще връчи общинския съветник в Столична община Вили Лилков. Заповядайте. За мен е изключително удоволствие, че мога да представям България на такива големи първенства. И това нямаше да бъде възможно без моите клубове и без моите треньори. Благодаря на спортен клуб Масаро и на Таеквондо клуб Херея. Нямаше да бъде възможно без подкрепата на федерациите по таеквондо и кикбокс. И пожелавам една наистина успешна олимпийска година на всички състезатели. Всички, които сме тук в топ 10, сме бъдещето на България и това го знаем и мисля, че може да го покажем още много пъти за напред. Здравейте и от мен. Първо поздравление на Тошко и неговата съпруга за тази организация. Невероятно благородно събитие. Ще продължаваме заедно. И тук те уверявам, че от Столична община ще имате подкрепа от тук нататък. Сега искам да кажа следното нещо. Запомнете това име. Калина Бояджиева. Това е бъдещия олимпийски шампион, който ще радва България. Убеден съм в това. Запознах се с твоите успехи, видях няколко филма, видях и няколко мача, които е провела тя и съм впечатлен от няколко неща. На първо място, това момиче е и волейболистка. Тя е дори носител на медали от Балканско и Европейско първенство, нали така? Да. Освен това, този удар, с който тя поразява съперниците, може би трябва да бъде патентован, защото той вдъхновява и дига публиката на крака. Пожелавам ти с него да спечелиш олимпийската титла. И нещо много важно, което видях в тези филми, които са записани за нея. Невероятна връзка между треньори и състезател. И погледа на шампион. Убеден съм, Калина, в твоя успех и ти го пожелавам и съм сигурен в него. Благодаря ти. На 5-то място в златната десетка с 403 точки е едно крехко момиче, което ни радва от няколко години в един от най-българските спортове – художествената гимнастика. Едно момиче, което сигурни сме, ще представи България по най-добрия начин и на Олимпийските игри в Париж.
През 2023 година тя стана световна шампионка в отборното за жени от първенството във Валенсия, където спечели и бронз на топка. Бронзова медалистка е в многобоя от европейското в Баку, носителка на редица медали от световни купи и други международни турнири. Нека посрещнем Стиляна Николова. Нейната награда ще връчи президентът на Българската асоциация на спортните журналисти Найден Тодоров. Благодаря за тази награда. За мен е голяма чест да съм тук сред вас. На първо място искам да благодаря на целия екип, който работи с мен, и на моя личен треньор Валентина Иванова, защото без тяхната помощ аз нямаше да съм тук. Искам да благодаря на Българска федерация по художествена гимнастика за подкрепата и доверието и на Министерството на младежта и спорта. И не на последно място искам да благодаря на моето семейство за това, че са винаги до мен и в добро и в зло. Искам да ви пожелая една невероятна 2024 година, изпълнена с много успехи и много златни медали от Олимпиадата в Париж. Знаете ли защо на Олимпиадата в Париж на следващите състезания няма да се налага да й сваляме микрофона отдолу? Защото ще бъде на почетната стълбичка. Първо, благодаря на всички млади спортисти, защото бъдещето е нещо, за което всички ние работиме и трябва да бъдем щастливи. Тук виждам хора, които обичат да сеят, а не да женат златни класове, когато му дойде времето. И именно за това част от думите на Тодор бяха много важни, защото са важни хората, които са тук. Най-важни са спортистите като стили. И те трябва да научат нещо. Те вече знаят как да бъдат шампиони, още от малки. Това го виждаме, защото са тук при нас. Те знаят, че трябва да слушат треньорите си и виждаме това уважение, което го показват. Нещо, което искам да им отправя като послание от нас, спортните журналисти, с които ще вървим ръка за ръка до върховете им, ние ще ги следваме, не вие нас, е да уважавате и вашите съперници. Независимо кой от какъв спорт е, знайте, че той полага същите тежки усилия като вас, той се труди денонощно, той не спи, също като вас. И се научете да станете приятели още от тези анкети, когато заедно започвате да получавате тези награди. Защото в крайна сметка вие сте България. Вие сте не само бъдещето, вие сте настоящето на България. Няколко думи за стили. Когато за първи път писах, че е шампионка от корема на мама, защото и Паулина и Илия са така с шампионски гени, аз видях една магия. Нещо, което искам да направя сега. Знаете, че журналистиката дава послания, не по-слаби от спорта. Имах честта да кръста диамантените момичета диамантените, още когато никой не им вярваше, и след това те станаха първите олимпийски шампионки на България в художествената гимнастика. Пишейки за едно момиче, което разбрах, че на 15 знае 4 езика, пее, рисува и впечатлява, и говорейки с едно 15 годишно момиче преди време, това беше Стиляна, аз виждах тази магия. Искам да я кажа само едно. Виждам същата магия като диамантите, искам само да я докосна и това, което видях с тях в Токио, да я го пожела в Париж. Другото, което ще ви кажа. Впечатляващо е, че в тази анкета на Вия Спорт има 3 в златната десетка, които бяха в топ 10 на спортист на годината на България. И Стили, и Карлос Насар. Мога да кажа даже, че почти са 4. И Петър Мицин. Божидар Сарабойков беше на 11-то място, но толкова близо до десетката, така че аз го броя за 4. Това показва много как това бъдеще на България напира и съвсем скоро ще слушаме химна заради тях и ще ставаме и ще се чувстваме изключително горди. Благодаря на всички, които ни карат да се чувстваме горди, а всеки един от вас просто да ги подкрепя, така както правят екипа на Тодор, на Снежа. Поздрави за всеки един, който работи за тях и подкрепя бъдещето на българския спорт. Много благодарим за думите. Преди да разберем първите 4 в класацията, е време да отдадем заслуженото и на треньорите. Хората, без които нито един от спортистите не би постигнал своите успехи. Тази годишния приз отива при треньора по плуване Николай Вакареев. Той ще получи картина, предоставена от пловдивската художничка Неда Начева, която ще му бъде връчена от бившия спортен министър и член на комисията КАМОК, двукратна олимпийска сребърна медалистка в спортната стрелба и председател на Български стрелкови съюз Весела Лечева. Госпожо Начева, госпожо Лечева, заповядайте. На всички, добре дошли.
Благодаря на Вие Спорт и на журналистите, които ни гласуваха това доверие да ме изберат за треньор на годината. Искам измина една година за нас с Петър, която беше много успешна, не само за нас и за българското плуване. Да благодаря на Българска федерация плуване за подкрепата, на Министерството на младежта и спорта. И най-вече искам да пожелая през 2024 година всички мои колеги и на всички спортисти, които работят и най-вече на младите надежди тук, които са бъдещето на нашата спортна общественост, да бъдат здрави и да постигнат мечтите си, заплануваните си резултати и това, което искат през 2024 година. Успех и благодаря. Уважаеми гости, уважаеми състезатели, треньори, специалисти, виждам тук и много президенти на български спортни федерации, уважаеми организатори, за мен наистина е изключителна чест и гордост да връча една от най-престижните награди за треньор на годината. Господин Вакарев получи най-голямата награда като треньор на годината от анкетата "Спортист на годината" и днес тук за млад спортист, за треньор на млад спортист в тази анкета. Това е изключително признание за неговите успехи и за неговата дългогодишна кариера. Господин Вакарев отново ни върна надеждите, че България може да бъде на най-високия връх в един от най-популярните български спортове, българското плуване, в един от най-социалните спортове, за което огромни аплодисменти. Господин Вакарев ни върна вярата, че в България расте едно талантливо младо поколение. Отново искам да ви благодаря и да ви поздравя за постигнатите успехи, за вашата всеотдайност, за дългогодишните ви усилия в този изключително труден, но бих казала важен спорт за нашето поколение, за нашите млади надежди, за нашите български състезатели. Искам да поздравя организаторите за тяхните усилия, за това, че знаят, че е най-важно да се подкрепят именно в тази възраст младите ни таланти, да се оценяват техните постижения. Защото най-лесно е да отидеш и да поздравиш вече Григор, вече Везенков, но когато са още в тази възраст, те се нуждаят най-вече от подкрепата, грижата. Искам да благодаря и на всичките партньори и на спонсорите за това, че отдават своята подкрепа именно точно в тази възраст, която е най-важно. И разбира се да кажа за нас като хора, които сме били част от управлението на българския спорт, че все още сме големи длъжници. За това поколение, талантливо поколение, за да можем да им дадем най-големия шанс да изявят своя талант и да покажат, че България е на световно ниво. Знам, че и тук е важно да кажа колко са важни треньорите и специалистите, защото това е най-важната част. Това са хората, които откриват таланта, но и дават шанс за неговото развитие. Благодарност и на всички. Успешна, хубава, олимпийска нова година, здрава, на всички състезатели, постоянство, най-вече трудолюбие и голямо вдъхновение. И да знаете, че всичко е възможно, стига да го желаете и да го следвате всеки ден и да най-вече да слушате вашите треньори. И на треньорите пожелавам успешна година, отдаденост, любов и сила да продължите напред. Честито на всички наградени от мен. Дързайте. Картината е с послание никога да не губим фокус и правилната посока в живота. Честито и от мен. Благодаря ви. На крачка от призовата тройка остана един представител на царицата на спортовете – леката атлетика. Той бе пети в миналогодишната ни анкета, а сега се изкачва с една позиция нагоре. През 2023 година спечели 2 сребърни медала от Европейското първенство за юноши и девойки под 20 години на скок дължина и троен скок. Завърши 4-ти в скока на дължина на Европейското първенство за мъже и жени в зала, подобри национални рекорди за юноши под 20 години в зала и на открито. Моля, посрещнете Божидар Сарабоюков. Неговата награда ще връчи Антон Бонов от Българска федерация по лека атлетика.
Заповядайте. Добър ден на всички. На първо място искам да благодаря, разбира се, на моят треньор, който наистина в най-трудните моменти е бил с мен, както финансово, така и като мой доктор, като мой психолог и всички дейности, които трябва един спортист да има. Искам да благодаря, разбира се, на организаторите за това събитие, което съм за втора година награден, и на Българска федерация по лека атлетика. Искам да пожелая на всички спортисти успешна олимпийска година и се надявам наистина да покажем същите успехи и при мъжете и жените. Аз също искам да благодаря първо на организаторите, защото тези награди са много важни за младите спортисти. Техният труд да бъде оценен, да бъдат показани не само на големите мъжете и жените, а и на тези, които тепърва прохождат. Специални поздрави на Тошко Иванов и на Снежана Иванова, които изнасят основната част от организацията на това събитие. Както всички вие знаете в тази зала, те ни се обаждат, те всъщност ни канат тук и те вършат цялата работа по анкетата. Специални поздрави на Вия Спорт, като целият екип, който правят това тържество. И искам конкретно да кажа за Божидар две-три думи. През тази година де-факто той е награден като трети в анкетата за най-добри млади спортисти, но неговите постижения застрашават даже и световния елит при мъжете в скока на дължина. Де-факто той остана само на 3 см от бронзовия медал на Европейското първенство в зала в Истанбул през март тази година. За съвсем малко не спечели медала при мъжете. След това само за 1 сантиметър не можа да спечели европейската титла за юноши. Само 1 сантиметър, но направи 5 опита над 8 метра. Пожелавам му през цялата 2024 година да скача над 8 метра, да направи най-силния си скок на финала на Олимпийските игри в Париж и неговите са възможности са за 9 метра. Нека мечтите нямат край, нека да погледнем към това и заедно с треньора му, специални поздрави на Димитър Карамфилов, да стигна до най-високите върхове. На всички вас честита и успешна нова година. И най-вече здрава! Благодарим ви! На трето място в класацията за най-добър млад спортист на България за 2023 година. Господин Ганев иска да прави трансфер. На трето място се нареди една невероятно талантлива шахматистка, която спечели бронзов медал от световното първенство до 20 години в Мексико Сити и бе част от отбора на България за жени, който ни зарадва с европейска титла от Будва. Това е Белослава Кръстева. За жалост, на 2 януари Белослава отпътува за Америка, където учи, но успя да изпрати свое послание чрез видеообращение. Нека да го видим. Здравейте и поздрави от Америка, честита нова година с пожелания за много по-успешна, ползотворна и весела 2024. Искам да благодаря на всички журналисти, които са гласували за мен и се надявам да оправдая очакванията с още много престижни резултати. Нейната награда ще получи майка и Петя Кръстева. Да я връчи ще покани една легенда на българския спорт, олимпийската шампионка по гребане от Монреал 76-та, Здравка Йорданова. Заповядайте.
за това, за оказаната чест и за това чудесно признание от името на Белослава, разбира се. И понеже съм тук сега и мога да използвам тази чудесна трибуна, искам от цялата българска общественост да благодаря за подвига на тези млади хора, защото аз като родител на такова дете, което не минава ден, в който тя да не работи, да не трепери и да не се притеснява дали напредва или не, да се съмнява дали е достатъчно добра, знам какво им коства това. Затова аз искам да благодаря за примера, който те ни дават, за това колко е важно да се посветиш на нещо и всеки ден да премерваш сили с него. Искам да благодаря и за примера, за това, че когато обичаш това, което правиш, успехът е неизбежен. Искам да се обърна най-вече към младите спортисти и да им кажа, че вашата мотивация е силата, която вдъхновява и нас. И тъй като организаторите в лицето на господин Тодор Иванов каза да не си мълчим, аз искам да кажа, че аз съм горда майка и заедно с моя съпруг през годините единствено и само ние сме подкрепили нашето момиче. Затова нашата гордост е особено голяма и за да може тя от тук нататък да се чувства комфортно в полето на професионалния шахмат, твърде много ми се иска. Надявам се българските спонсори да обърнат внимание на този така също нелек спорт и да благодаря предварително. И още нещо, тъй като днес аз имам рожден ден, това е най-прекрасният подарък за една майка. Благодаря. Ами какво да кажем, поздравления за рождения ден на тази майка. Изключително ми е приятно да бъда тук, да връча награда. Ползвам повода, че имам възможността да го направя на една майка в нейно лице и чрез нея да поздравим и всички майки и бащи на тези деца, тези прекрасни деца, които видяхме тук, които ни радват с успехите си и ще продължават да ни радват с успехите си. Всички благодарности и пожелания, които се изразиха до този момент, аз просто се присъединявам към тях. Мога да кажа, че ни предстои една високосна година. Пожелавам високи цели, високи успехи на всички. И към колегите си журналисти да продължават все така да подкрепят младите спортисти и спорта въобще в България, защото, както стана въпрос, това е най-конвертируемият продукт, с който българите са известни по света. Ние искаме да продължаваме да се чува името на България навън чрез спорта. И за това разчитаме също така и на Министерство на младежта и спорта, на всички треньори, на всички спомоществователи и всички вдъхновители, които биха могли да бъдат полезни с това, което правят за нашите спортисти, за нашите деца. Честита нова година на всички, бъдете здрави, спортистите бъдете здрави преди всичко и продължавайте да отстоявате себе си. Благодаря ви, госпожо Кръстева. Честит рожден ден. Поздрави на Белослава. А ние продължаваме с второто място в златната десетка на България. Там се нареди едно силно момче. Никой в света не може да вдигне колкото него. 19-годишният Карлос Насар стана европейски шампион за мъже в категория до 89 кг на първенството в Ереван със световен рекорд в двубоя 395 кг. След преодоляна тежка контузия, той се върна на подиума в края на годината, при това отново със световен рекорд за мъже 223 кг в изтласкването на Световната купа в Доха. Карлос Насар за втори път е втори в класацията ни след 2021 година. В момента той е на лагер на Белмекен, а наградата му ще получи Марин Милашки от Българска федерация по вдигане на тежести. Заповядайте. Наградата ще връчи Снежана Иванова, организатор на анкетата. Здравейте!
благодаря от името на Карлос, първо на колегите журналисти, които са дали вота си за него. Той е на Белмекен, понеже, както всички знаем, благодарение на Министерството на спорта, следващия месец сме домакини на Европейско първенство. Много важна квалификация. Благодаря и на организаторите. С това подреждане те показаха отново обичта си към спорта. Тази десятка ни показа, че България продължава да произвежда млади спортисти, които те ще бъдат бъдещето на елитния ни спорт. Искам да ѝ пожелая да следват мечтите си, защото спорта е феномена, който обединява българския народ. Благодаря ви. Благодаря и аз. И настъпи големия момент да разберем кой е най-добрият млад спортист на България за 2023 година, според гласовете на 84 спортни журналисти. Преди това обаче ще поканя отново тук на сцената Тодор Иванов, управител на Free Media Group. Предполагам, че отново ще е емоционален. Заповядай. Ще завърша с благодарност. Благодаря на господин министъра, че не дойде, защото аз иначе нямаше да се допра до такъв голям шампион, който сега ще го наградя. И искам след всички тези приказки, тук, които всички казаха, да кажа, че благодарността не към мене, към екипа. Защото всички знаем, че един отбор е екип. Треньора, да, много е важен, но ако няма екип, няма кой да реализира неговите идеи, няма да има успех. Така че моят екип, Иван, Мария, Ани, Ваня и така нататък, Станко и така и другите, които са, малко са, но да не пропусна, аз Снежа също, да не пропусна. И да обещая, всяка година се колебая дали има смисъл това награждаване. Да обещая, че до година пак ще има това награждаване, да ви поканя всички тук. Ние пак ще сме тук. Другите няма да ги има, почти сигурно. Ние пак сме тук. И да споделя една голяма моя мечта, към която апела ми е, ако могат да я реализират извън мечтата ми за дъщеря ми. Голямата ми мечта свързана с спорта. Да дойде момент, когато в новините да се започва с спорт, а не с убийства, катастрофи, изнасилвания и така нататък. Защото спорта предимно има положителни новини. Да не са на последните страници в медиите. И най-голямата ми мечта е, когато се обявява имената на министрите в едно правителство, културата и спорта да не са на последните места. Сега ще дам думата на Ваня да обяви кой е победителя. Вие вече се досещате. С доста голяма преднина от близо 240 точки пред втория, призът тази година се печели от Петър Мицин плуване. На сцената ще помоля да се качи Николай Кръстев като представител на избрания за най-добър градски спа хотел в България за 2023 година 5 елемента в Сепарева баня. Господин Кръстев, заповядайте. През изминалата година Петър стана първият българин със световен рекорд при юношите в мъжкото ни направление, спечели световната титла на 400 метра свободен стил при юношите. Той е първият ни троен европейски първенец в мъжкото плуване, както и първият състезател у нас изобщо с 3 медала от един шампионат – световното в Израел. Петър Мицин има 2 олимпийски квоти за Париж 2024 на 400 и 800 метра свободен стил и покрит норматив Б на 200 метра свободен стил. Аплодисменти. Освен купата, само да кажем, освен купата, победителят получава ваучер за уикенд за двама в хотел 5 елемента, както и ваучер за едногодишна карта във фитнес и пулс. Заповядай. Здравейте на всички. Искам да благодаря на организаторите за това хубаво събитие. За мен е чест да бъда най-добър млад спортист на България за 2023 година. Това показва какви резултати сме постигнали през изминалата 2023 година. Също искам да благодаря и на Федерацията по плуване за успеха, за подкрепата, която ми оказват, на Министерството на младежта и спорта за същата подкрепа. И искам да пожелая на всички спортисти
да бъдат успешни през новата 2024 година и да постигнат целите си. Благодаря. Здравейте на всички! Искам да кажа първо, че тази церемония и тази анкета е едно от най-хубавите неща в българския спорт въобще. Казвам го и като журналист, по принцип, и като човек, който е имал възможност 6-7 години да участвам в организацията на тази анкета и сега в друго качество, отново. Всъщност, натрупаха се няколко случайности, които съвсем не са случайни на практика. Случайност номер 1, че Петър Мицин печели наградата, не защото я печели, а защото аз съм тук на сцената заедно с него, защото плувният спорт всъщност целият живот ми минава в плувните спортове и заради това на мене преди 3 години беше ми необходимо точно 30 секунди, за да убедя собствениците на хотел 5 елемента да връчат една голяма награда в тази анкета. Днес те не могат да са тук и по-конкретно главният менеджер Весела Богданова, който беше в миналите 2 издания на тази анкета. И затова ме помолих от тяхно име да кажа няколко думи. Така че, наистина, веднага се съгласиха, защото ставаше дума за детски спорт. А пък това, че Петър Мицин спечели наградата, е още по-хубаво, защото той ще види за какво става дума там, когато се възползва от нея. И така, наистина, една много успешна година за българския спорт, за българското плуване въобще. Наистина, казвам го и като журналист, и като човек, който е възпитан от този спорт, който е станал това, което е благодарение на плуването и на плувните спортове. Нека да продължим напред и да имаме много поводи за радост. Целият български спорт, това, което предстои тази година. Благодаря ви. Ще ми позволиш едно нещо, само към партньорите да дам като факт. Хотела 5 елемента, когато започна да участва преди 3 години, да, тогава беше открит. Тази година, миналата година, 23-та, след участието си в тази анкета да дава награди, беше обявен за най-добър градски спа хотел на годината в България. Така че другите партньори, които са тук и за в бъдеще, се надявам да имаме, да си имате на ум. Сега искам да помоля всички наградени и наградилите ги да заповядат на сцената за една обща снимка. След нея каним всички гости на церемонията на скромен коктейл в фоайето на горния етаж, където и колегите журналисти ще могат да направят своите интервюта. Благодарим на хората, които ни помогнаха в реализацията на това тържество, на Free Media Group, на частно училище Свети Георги, на Dundee Precious Metals, Fitness и Pulse, издателство Premium Books, спа хотел 5 елемента в Сапарева баня, хотел Скалите в Белоградчик, трапезна вода Проспорт 10, VL Catering, Entrada Group и художничката Неда Начева. Благодарим на колегите от Спортал, на BTV Спорт, които излъчиха на живо церемонията, на всички, които положиха усилия за осъществяването на тази анкета.